Много въжета търпат кока, големи надежди от ниско ниво. Всичко това е част от машината, гадна машина и то за месо. Каймата, другари, е част от народа. Месото се тика в казана и така. Едни са гаднярите, други са Бога, но никой не пита какво е кайма. И никой не пита защо. Това е машина за месо. Вожда машина мели живота ни. Всеки напредва натам без глава. И никой не може да мисли повече, защото участва в тая игра. Каймата, другари, е част от народа. Месото се тика в казан